Здравейте, уважаеми зрители! Тази вечер в открито студио гостува кандидатът за кмет от политическа партия ГЕРБ, инженер Петя Аврамова. Здравейте! Здравейте! Добре дошли в открито студио. Госпожо Аврамова, аз бързам да започнем разговор от там, откъдето спряхме миналата седмица на 23 октомври. Вие бяхте гост в нашето открито студио по време на изборите и след края на изборния ден, но тогава, уви, не можахме да коментираме никакви резултати, защото така и така, докато траеше нашата среща, резултати нямаше. Бързам да ви питам, как ще коментирате изборните резултати от първия тур на изборите за местна власт? Резултатите, които получи ГЕРБ, не само в Враца, но и в общината, показаха, че хората са оценили нашите усилия. Това, което е свършено през последните години в общината, това, което предстои в следващите 4 години, хората са оценили линията, по която сме тръгнали и са оценили посоката, в която вървим като положително. Защото ГЕРБ има 15 общински съветника, има кметове в 6 кметства от общината и има балотажи, на които ще се явява, както е балотажа на 30. Ако трябва с една дума да оцените, смятате изборните резултати за ваш успех? Аз смятам изборните резултати за победа, защото ГЕРБ управлява държавата 2 години, а общината 4 години. И може би е нормално в период на криза, в която се намираме в момента, не само в България, икономическа криза в света, да има известно разминаване между очакванията на хората и това, което в действително може да се случи. Но аз съм благодарна на хилядите мислещи хора, които са дали доверието си на ГЕРБ и са оценили посоката, в която ГЕРБ върви, в която ние се опитваме да поведем и Враца. Каква подкрепа ще получите? На кого разчитате на балотажа? Разчитам най-вече на мислещите хора във Враца. Разчитам на всички врачани. Разбира се, разчитам и разчитах, надявах се на подкрепата на всички политически сили, център, дясно, които се разграничават от управлението на тройната коалиция. От някои от тях получих такава подкрепа, от други не. Но не това е най-важното, защото изборните резултати, преливането и декларирането на определени партии, подкрепа на техните лидери, някаква подкрепа, аз не смятам, че резултатите са механичен сбор от гласове. За тези гласове стоят живи хора. Да. Те имат собствено мислене и аз знам, че врачани са умни, будни хора, имат собствено мнение и решават сами за кой да гласуват. Така че на 30 аз разчитам на всички врачани, на тези, които повярваха в мен, които оцениха моята програма за управление, това, което предстои в следващите 4 години и които искат да градим Враца заедно. Тази седмица се случиха и доста интересни неща. Получихте подкрепа от правителството. Враца посрещна някои от министрите. Случиха се и някои неща като факти, които се видяха от хората. Как ще коментирате това малко по-подробно за него? И ще остане ли това само в седмицата преди балотажа? Чух, че тези посещения са били предизборни. Но това, което казваме, че ние сме имали подкрепата на правителството и в предишните 2 години. И фактите говорят недвусмислено за нещата, които се случват във Враца и в региона. Тази подкрепа сме имали благодарение на екипната работа на община Враца, областна администрация, депутатите от ГЕРБ, които са нашата връзка с централната власт. Ние сме имали вниманието на министрите и в последните 2 години. Спечелените проекти, дългата битка за ремонт на Е79, този път чакаме ремонта може би от 10 години. Осигуреното финансиране на Ботев в А-група, господин Дянков декларира и това, че нашият стадион ще получи финансирането за табло и осветление, като приоритет обаче парите са насочени към ремонта на пътя. Мога да кажа и други примери. Обходният път на Враца стартира 2012 година.
Пътя Мездра Ботевград стартира 2012 година. Това са все неща, които не са стартирали в предизборната кампания. По тях е работено в последните 2 години. Подготвени са проекти. Работата, която се извършва преди реализацията на даден проект, не е видима за хората, но тя е реалност. И може би това е едно напомняне, че това нещо ще се случи. Тези неща се случват, те стартират, те първо ще стартират и големите проекти на Враца. Това пак е подкрепа към нас, като община, която е работила през последните 2 години. Говоря за последните 2, защото аз съм била в екипа на управлението на общината в последните 2 години. И това, което направиха общината, областна администрация и благодарение на усилията на депутатите от ГЕРБ, правителството чу и обърна внимание на Северозапада. Кой 20 години разбра, че Северозапада има проблеми? Това е правителството, което започна да мисли в посока помощ за Северозапада. Господин Дянков каза нещо много важно за Враца, че през следващият програмен период той предвижда една ос, която е регионална, която ще бъде насочена точно към решение на проблемите на Северозапад. Това е много ценно, защото осите, които до сега са били в оперативните програми, са по-скоро с насоченост туризъм и инфраструктура, но такава регионална ос, която комплексно да реши проблемите, до сега не е имало. И вие виждате себе си точно в тези промени, които ще се случат в града. Вие виждате себе си като един така добър управленец на това нещо, на този град. Аз работих по проблемите на Враца в последните 2 години. Ние поставихме основите за решаването на тези проблеми. Поставихме началото за тръгването на Враца в възходяща посока на развитие. Защото следващите 4 години сме осигурили работа по водният проект. Реализацията на 136 милиона в града ще осигури много нови работни места. Реализацията на проекта за туризма ще осигури много работни места в сферата на туризма. И това, което ни различава от нашите опоненти и което ГЕРБ и в страната, и във Враца прави, е да не правим хората заложници на помощи, да не правим хората заложници на програми за временна заетост, да осигурим устойчиво развитие, да дадем шанс на бизнеса да работи и хората достойно да изкарват парите си. Имаме ли възможност за това? Реализацията на тези проекти, аз искам да кажа една много хубава новина за врачани. Вчера беше оповестено от община Враца, че първият етап за водопровод и канал от големият проект за водния цикъл на Враца е спечелен от консорциум от врачански фирми. Да. Това означава нови работни места, това означава, че тези пари ще останат във Враца, тези хора ще получават заплати, тези семейства ще имат доходи, защото всички знаем, че строителният бранш в последно време е в затруднение. Да, тази новина вече я знаят врачани. Това е нашият начин да помогнем на бизнеса, на фирмите достойно да изкарват пари. Ще тръгне най-сетне този прословут воден цикъл, който като че ли се явява ябълката на раздора и непрекъснато се говори за този воден цикъл, който все щял да тръгне, пък не тръгнал. Беше ми интересно в тази предизборна надпревара, моят опонент казваше, това е големият залог. За мен този проект е голяма отговорност. Предвид, да. Зависи кой какво разбира под голям залог